Георгиев, Георгиев, ти си тапанар! Разбираш, ама толкова си прост, че не мога да ти обясня на конкурса, тъпота, пак ще вземеш второ място, дето има един лав. Слушай, бе, момче, искам да ти помогна. Значи, ако малко акълти налие в главата, разбираш, ама, ако един простак го спаси от неговата малоумщина и тапанарщина, все едно спасявам целия свят, разбираш. Посветил съм тук тези дни на това да ти налия акъл, макар че дед викаше оно и тиквата, то акъл не са, друго са набива, ама не мога, приятел си ми, разбираш. Обаче все пак, ако имаш хора, които са интелигентни като мене, да контактуваш с тях, може малко от малко тая тъпотия да се оправи, бе, Георгиев. Не ми кимай, не ма гледай, кажи нещо. Искам да ти помогна да ти дам пари, ето, 50 лева, 20 лева. Айде бе, Георгиев, чай, че дам съм блъсна. Избери си една банкнота. Зимия бе, моето момче, коя ще избереш? А? Кое е по-голямото, бе, Георгиев? Значи, 20 лева до кога? Не знам да плача ли, да те бия ли, пари ли да ти дам. Научи ли ще ли пак да те запиша? Не знам, бе, човек. Искам да ти помогна. Искам да ти обясня в кой свят се намираш. Защото такива като тебе ще отидат да гласуват и ще гласуват. Е, пак да си. Разбираш? Пи-пи, тапанарино. Глупак. Идиот. Сега. Внимай да не ме издразниш пак. Ето, искам да ти помогна. Вадя пари. Но ми кимай като някакъв олигофрен. Ето, тук има 20 лева. Тук има 50 лева. Георгиев, избери, бе. Кое ще избереш? Кое е по-голямото, бе? Кое? Аз искам да ти помогна, ти имаш избор. 20 или 50 лева. Айде, бе, моето момче. Айде, айде, морец. Да видя, научи ли си урока? Айде, бе. Браво. Много добре, браво. Много добър избор. Направо, отивам ли са до пика да се гледам, бе. Симо! Много просто. Дам да избере 50 или 20 лева, пак избира 20. Чам до туалета, да бабката панара, прост. Ай, братле, гледам този съседната маса, не мога да промея, толкова си спрос. Имаш 20 лева, имаш 50 лева, защо взимаш 20 лева? 50 лева са повече, не го знаеш ти нещо. Чакай да не мога и от някъде. Брато, аз знам, че 50 лева е повече, обаче ако взимам 50 и спре да ми дава пари, разбира се? Ей, дай откъде да иду от дендур от някъде да мога.